Добър ден! Вие сте с Място за всеки, подкаста на Превантивно-информационен център по зависимости град Стара Загора. Днес с мен е доктор Иван Добринов. Здравейте! Завеждащ на 6-то мъжко отделение към болница Георги Кисел, град Раднево. Радвам се, че сте с нас днес. Аз също. Зависимостта е наболял проблем, особено сред юношите и младежите. Можете ли да ни кажете какви тенденции сте забелязали при младежите? Има ли промяна в употребата на вещества, към това, към какво се насочват? Със сигурност има промяна. През последните години масово се наблюдава комбинирана употреба на психоактивни вещества, което води до много сериозни предизвикателства по време на лечението. Другото много неприятно нещо е това, че част от веществата, които се употребяват, които са модерни през последните години, визирам най-вече стимулантите, синтетичните канабиноиди, много по-често водят до тежки психиатрични усложнения, което налага вече по-сериозни мерки, хоспитализация, т.е. това са вторични усложнения на употребата. При нас попадат все по-млади хора с тежки шизофреноподобни психози, с халюцинации, многудни идеи, с много тежка агресия, с много дезорганизирано поведение, което прави хоспитализациите по спешност все по-чести. Има вече и доста хора, които имат комбиниран проблем, както с химически субстанции, така и с някои типове поведения, като например зависимост към хазарт, зависимост към различни дейности в интернет. Това също много усложнява подходите по време на терапия. Изисква се повече психосоциални интервенции, каквито масово не достигат у нас. Да, точно за това, което казахте, че някакси лечението на този вид проблеми, на това заболяване, каквото е зависимостта, някакси в България не е засегнато и някакси се едно избутано малко на страна в известен смисъл. Лечението е много на страна. По принцип психиатричните болници от много години са изоставени. Те са повече от 20-30 години извън борда. Тоест нашата медицина, нашето здравеопазване не се грижи тези болници да бъдат в адекватно състояние. Другото, което много често липсва, това е системата. Нали? Това говорим вече повече от 20 години. Едно такова хронично рецидивиращо прогресивно заболяване изисква изграждане на единна система за обхват. Тоест трябва да имаме структури, които да се занимават с превенция, с диагностика, оценка на състоянието и насочване, с детоксификация, т.е. овладяване на абстиненцията, кризите при рязкото спиране, с овладяване на вторичните психиатрични усложнения, след това няколко месеца поне психосоциална рехабилитация и програми за ресоциализация, каквито напълно липсват. Тоест ние не можем в момента да проведем адекватно лечение, това, което преди повече от 40 години са наричали етапно диференцирано обслужване. И това говорим както за младежи, така и за юноши. Проблема с непълнолетните е огромен. Специализирани държавни програми за хора под 18 години на практика няма. Има една-две частни, които са скъпо платени и които също не могат да обхванат целият спектър от проблеми. При такова заболяване споменахме, че зависимостта е прогресивно състояние. Колкото по-рано се започне терапията, по-добра е прогнозата, по-малки са пораженията. Отделно организма на младежите е в процес на структурно и функционално развитие, което означава, че на този етап пораженията са много по-тежки. Челната кора на мозъка, която е свързана с когницията, с контрола на импулсите, продължават да се развиват до към 25 годишна възраст. Тоест, те са много по-уязвими в тази възраст. Тогава много по-сериозни проблеми се оформят. Те още нямат оформен характер, нямат оформена ценностна система, нямат достатъчно опит, много по-трудно започват да се лекуват. В този ред на мисли, вие казахте, засягат когнициите. Това в какви практически проблеми за тези хора, които, да речем, са успели до някаква степен да се излекуват, се изразява? Понякога остават трайни психични нарушения. При нас има младежи, които са с много сериозни проблеми, точно в когнитивните функции, челния дел на мозъка. Те много трудно планират поведението си. Тоест, ако те днес трябва да направят план, да определят приоритетите, да се явят точно в определени часове, да изпълнят определени ангажименти, проблема е много сериозен. Стават импулсивни, понякога
агресивни, много често имат нарушения на съня. Има и още един много неприятен проблем, нарича се анхедония. Това е психиатричният термин, означава липса на удоволствие и изживявания. Т.е. те губят способността да се радват на естествените неща в живота. Това е много сериозен проблем. И това остава дълго след като са прекратили употребата, понякога месеци и години. Което най-вероятно тук увеличава риска да се върнат пак към старите навици. Със сигурност и те нямат алтернатива, нямат възможност да живеят пълноценно. Те са свикнали вече да получават удоволствие само по химически път. И това допълнително изисква повече психосоциални интервенции през този период. Другият ми въпрос е, новите психоактивни вещества, така наречените дизайнерски други, затрудняват ли лечението? Защото съм чувал история, приемат момче в такава частна терапевтична общност, бях чел във вестник, казват, ние му правим тест, то теста излиза, че е отрицателен. Това също е много интересна тема. След 2007 година в България са регистрирани много такива субстанции. Всъщност новите психоактивни вещества, както е научното наименование на жаргон дизайнерски дроги, се получават чрез химическа модификация на молекулата на вече известно вещество. Тоест в лабораторни условия химици създават съвсем нова субстанция, която е психоактивна, която все още не е изследвана и която много често има много по-силен и много по-различен ефект от първоначалната. Търговската стратегия е постоянна смяна, т.е. изчезват стари и се появяват нови. Това изпреварва всички опити на законодателя за някакъв контрол. Лошото е, че тези дроги се търгуват по интернет, т.е. и на едро, и на дребно търговията е много трудно контролируема. Лошото е, че никой не е изследвал краткосрочните и дългосрочните ефекти, т.е. на практика тези деца експериментират със себе си. Много често се стига до свръхдоза, тъй като там тенденцията е по-малкото количество да предизвиква по-силен ефект. Отделно това са огромен брой субстанции. Много често в медиите се говори нов вид дизайнерска дрога. Всъщност преди около 2 години са били над 960. Не съм гледал скоро доклада на Европейския мониторингов център, но това са стотици нови вещества, които не са изследвани, които са все още, част от тях са все още легални и постоянно излизат нови. Другата много неприятна тенденция е да се комбинират, т.е. много често се обработват смеси за пушене с така наречените синтетични или полусинтетични канабиноиди, които са много по-опасни от психоактивните вещества, естествено съдържащи се в конопа от тетрахидроканабинола, и те могат да доведат до свръхдоза, до шизофреноподобна психоза, до панически разстройства, до кома, до епилептични гърчове и до смърт. Тоест там вече има много сериозни рискове. Понякога се обработва марихуана допълнително с едно, две или три такива вещества, за да се промени ефекта, това, което на жаргона наричат къпан джойнт, къпана трева. И децата много често не знаят, че това нещо е много по-опасно от обикновената марихуана. Те си казват една много яка трева, тук пробвай. И често се стига до спешен център до тежки телесни или психиатрични усложнения. Другият голям проблем е метамфетамина. В момента масово се употребява от млади хора. Той води до тежка физическа агресия, до много често сърдечно-съдови нарушения на млади хора, което е обикновена причина за смърт при свръхдоза от стимуланти, ритми, предсърдно нуждение, тахикардии, понякога инфаркти, инсулти, хипертонични кризи при млади хора. Изгниват зъбите, появяват се кожни инфекции, най-различни телесни осложнения и често шизофрени подобни психози. Масово в момента в болницата имаме хора с такива шизофрени подобни психози, причинени от амфетамини и метамфетамини. Много голям проблем е в ромските общности, това също не се коментира. Масово се употребяват, преди години беше основно хероин, сега напоследък не толкова хероин, колкото по-скоро метамфетамин. И там няма специализирани програми, които да се съобразяват така с културалните особености на етноса. Никой не работи в тази сфера. В същото време там голяма част от тези хора са криминогенен контингент. Те имат директен сблъсък с полиция, с прокуратура в затвора. Там също няма такива специализирани програми в затворите и с пробацията. Нали, с тях работим в партньорство. В Стара Загора имаше доста години група терапия с зависими, не знам в момента дали, но специализирани отделения в затвора за такива хора няма. Други държави имат много по-сериозни такива лечебни програми по време на лишаване на свобода, тъй като това дава шанс все пак този човек трайно да промени поведението си, да не рецидивира както по отношение на криминалното поведение, така по отношение на потребата на наркотиците. И един вид, ако човек
тръгне по този път, за него лечението би било изключително трудно. Да, много често криминалното поведение е пряко свързано с употребата и обратно, нали? Да. Когато е в криминалните среди, много по-лесно попада на различни субстанции и стават. От вашия опит всъщност, каква е причината човек изобщо да посегне към независимо алкохол? Причините са много. Всъщност човек има нормален инстинкт да променя психичното си състояние. Той има нуждата да усети удоволствие, да бъде така с преповдигнато настроение. Тази еуфория, това удоволствие, това преживяване за възнаграждение, което дават наркотиците, ние търсим по най-различен начин от най-ранна детска възраст. Всъщност удовлетворяването на един естествен инстинкт по такъв опасен, рисков начин много често води до здравословни проблеми, до чисто телесни болести, до психично отклонение, до срив в социалното функциониране, промяна на ценностната система. Но всъщност човек търси съвсем нормално, съвсем естествено промяната на психичното състояние. Въпросът е, че тези субстанции могат много бързо, много лесно да дадат този ефект. В началото това изглежда като прекрасно решение на някакъв проблем, като чудодеен начин за успешна промяна на настроението и в последствие лека по лека, бавно, постепенно, неусетно, то се превръща в основен проблем. Тоест, говорим вече за оформяне на зависимост или пък за вредна употреба в много хора. Тоест, дори да не са зависими, те също имат сериозни проблеми. Това, което казвате, човек се присяга към бързото и лесно решение по някакъв начин. Това може ли да се каже, че става все по-възприятно в нашето общество, не само за психологията? Това е младата генерация. Обикновено аз се спомням, като се почвах работа преди доста години, основната част от пациентите там бяха криминален контингент, особено в момента. Сега новата генерация са съвсем по-различни хора, които са обикновено така доста разглезени хора, които са свикнали и изискват от другите веднага да решават всичките им проблеми, да удовлетворяват всичките им желания. Тоест, това е свързано с този тип ценностна система, когато човек иска веднага, на момента, без отлагане във времето, да получи максимално бързо удоволствие, без той да полага никакви усилия. Тарикатите не бачкат, бълъците да се блъскат, аз мога веднага лесно да получа нещо. Това се култивира по най-различни начини. Обикновено даваме за пример рекламите по телевизията. Всяка вечер ние получаваме десетки послания, как всичко може да става бързо, лесно, без никакво усилие. И то по химически път. Решаваме по вълшебен начин всички проблеми. Много често родителите също стимулират такова поведение, като смятат, че лишавайки детето от възможност да полага усилия, да преодолява препятствия, да греши, да поправя грешките си, те смятат, че така му помагат. Всъщност, по този начин човек не се научава да преодолява трудности. Ценностната му система е точно този паразитен модел. Иска само да консумира, без да произвежда, да прави нещо, да твори нещо. Нещата са много пластови. Има естествено и генетична предразположеност. Генетиците казват, че зависимостта е генетично повлияно, но не генетично детерминирано състояние. Тоест има хора, които са по-предразположени и попадайки в тази среда по-лесно развиват проблеми. Има други, които са по-устойчиви. Но предварително няма как да знаем кой точно човек ще развие някакъв проблем и какъв точно проблем ще е. Вие споменахте родителите и това ми напомня за анекдота, че обикновено родителите последни разбират, че сина им или дъщеря им. Не само анекдот, всъщност това си е факт. Много често близките така, по чисто емоционален път отричат много дълго време наличието на проблема. Освен това, когато детето все още не е зависимо, то може да контролира употребата и успява да я прикрие успешно. Всъщност родителите обикновено научават тогава, когато нещата са съвсем извън контрол. Детето в началото го прави по купони, събота и неделя, или когато момента е си на работа. Тоест, то успешно се прикрива. Освен това, чисто емоционалния елемент не може нашето дете да е такова. Ние сме го възпитали добре, наркоман вкъщи не може да има. При нас това не може да се случи. Тези психологични защитни механизми, както при зависимите, така и при техните близки, много често пречат човек да усети на време проблема и да вземе мерки. Затова е много важно родителите също да се образоват, с тях също да се работи, да имат опция за подкрепа в такива ситуации. Огромен шок за близките, особено когато за първи път разберат, че детето не е проблем
с наркотиците. Много често те се надяват това да отзвучи от само себе си, не предприемат никакви мерки, поддават се на лъжи и манипулации, тъй като зависимите стават експерти в тази сфера. Много дълго време близките се лутат и трудно получават помощ и подкрепа. Много хубаво сме работили с такива сдружения преди доста години, с Майки срещу другата Пловдив, около 20 години сме работили. Тук в Стара Загора по едно време имаше такова сдружение Надежда за децата. Изключително ефективно като подкрепа на такива хора, защото те могат да обменят опит в справянето, да споделят и без да се притесняват, без да се срамуват, да обсъдят с други хора с подобни проблеми, как да решат успешно кризата. Благодаря ви много за отделеното време. Аз също благодаря.